Det er sgu lige så slemt, vi lige... Не му снимай мен кали не вече си укна. Изпърлиха нека ти тези обезумя тогава. Ти беше малко по-добре. А? Да. Сашко, я направя 10 литви от пари. Да ми заспиваш. Чакай да шашевате, да иди пак пробва, че ще има екшен. Направя 10 литви от пари, ми заспиваш. Ти ще за какво ти да направиш? Не, тука, тука. Не, тука, айде. Почва, да. Да, е до отказ. А? До отказ, давай. Има за тебе, ама... Бей, да се кара и кремиш и ще дадем бира. Ей, дай бе. Абе, не иска. Абе, брой, бе, брой, че ви се чува, бе. Една, две, три, знаеш, че участваш в шоу програма в момента? 7, 8. Не, бе. Давай, бе. Давай още ти, давай. Верно си шоу, бе. Абе, по-бързо, бе. Давай, че го изпраща на полицията, давай, бе. Ставаш сержант, бе. 16. 17. Давай, давай, бързо, бързо, давай. Край, давай, давай. Край, край. Давай, бе! О, ти нещо много пушиш, а? Я не знам какво направя.